път говорихме горе-долу за интерфейси. Интерфейсите, какво представляват, защо се използват. До сега в OLP сме стигнали до наследяване, имплементиране, т.е. интерфейси. Стигнали сме до... Стигнали сме до презаписване на методи, до parent, какво представлява. Говорили сме за публични, за статични, нали сме говорили? Методи и свойства. Говорили ли сме? Да. Добре. И за видимостта public private protected сме говорили. И горе-долу доста неща, като гледам, сме взели за ОП. Още повече не сме взели. Но те нещата просто си се научават с практиката. Така, значи след като написахме, тук сме написали някаква логика за автоматично зареждане на файл в SPL AutoLoad и горе-долу това сме взели до сега. Така, значи може би помните, ето тук работихме с едно нещо, което, още заето, ето тази конструкция, new exception, какво прави, каквото сме учили до сега. Не, не хвърля никакво изключение. Имам пред чисто като OOP какво прави. New exception. Това ясно ли е от всички? Създава обект на класа exception, който клас exception приема един параметър. Освен ако искате първо да видим как, когато правим инстанции, можем да приемаме параметри. И след това ще видим така. Какво прави точно throw new exception и какви са ти exception и какво е това exception. Така, ето тук примерно, когато правим инстанция на Sony, тук това е телефон, нали така, предлагам да в... тъй като той имплементира iPhone, предлагам ето тук да направим, как се казваше методът, който бива извикван при направата на инстанция. Не, не се казваше конструктор, казваше се конструктор. Да, но иначе на български. Public function, две долни, конструктор. И сега. Ето тук ние можем без никакъв проблем да си пишем параметри. Примерно phone model. Phone model. Като по подразбиране ще си бъде null. И ето тук нека да дадем един var dump на phone model. И да изпълним кода. Тоест правим инстанция на Sony и при направата на инстанцията бива извикан метода construct, в който правим var dump на, ето, на този параметър. Localhost course OP. OP, да, това е. И тук казва iPlugin не е намерен, общо взето мазала. iPlugin, това откъде го извикваш? Аха, тук трябва да е iPhone. Защото, нали, казахме, че по този начин се кръщават всички интерфейси. Тоест, трябва да започват с буквата I. И тъй като интерфейсът е нещо като клас, т.е. с структурата на клас един вид, върши правилото за Pascal Case. Т.е. всяка дума да започва с главна буква и затова I е с главно, а не е с малко. Така би изглеждало много Apple-ско, затова е с главно. Та, сега да видим дали работи. Така, интерфейсът iPhone not found. Аз предлагам да оправим тази грешка и да видим защо не иска да зареди iPhone. Където интерфейс? Моля? Където интерфейс е? В същата папка е. Ето, в същата папка е. Абсолютно същата папка. Въпрос, опа, айде бе. Аха, един път трябва да се пипне. Въпросът е, че то тръгва да зарежда, т.е. то го е инклуднало, а да, т.е. просто трябва, значи идеята е следната. Казва, интерфейсът не е намерен. Ако интерфейсът, обаче ние имаме тук имплементация на автоматично зареждане. Ако не беше заредил интерфейсът, какво щеше да каже? Айде да пробваме.
Ако интерфейсът е с някакво друго име, примерно iPlugin, ето така, ще хвърли грешка, че не може да бъде намерен файла. Обаче в случая ни се казваше не duplicate, rename, се казваше iPhone. И ни хвърля грешка, че интерфейсът не е намерен. Т.е. той бива зареден, обаче не бива намерен. Това означава, че нещо в този файл сме сгафили. И в случая тук сме сгафили, че интерфейсът ни трябва да се казва iPhone. Просто ви обяснявам как самата грешка можем да си обясним. И след като правим нещата, общо взето всичко работи. Обаче тези методи ще ги махнем в момента, тъй като ни, ни трябва. Сега това тук казва... Няма make a call. Защо няма make a call? Var dump implements. Да, то няма как да има. Знаете ли какво? Това Sony-то ще го зарежем, тъй като иска интерфейс. Всъщност ще го зарежем. Нека така. Просто и това public make a call ще го махнем. Т.е. няма да извикваме това, този метод, в случай ни трябва метода. Така, и какво става? Правим инстанция на Sony. Правим инстанция на Sony. И бива извикан този метод, construct, автоматично. И тук вардъмп хвърля 0, защото ето хвърля 0, показва 0, просто защото phone model по подразбиране на 0. Ако тук напишем false, това ще ни бъде boolean false. Ако това ни е true, ще ни бъде true. Обаче, когато това е като добра практика, когато приемаме някакви параметри по подразбиране и те имат някаква, примерно, когато, примерно, трябва да бъде string, обаче трябва да проверим дали има string или не, по-добре е да бъде null вместо false. Защото null означава, че е с празна стойност, докато false означава, че няма. Имам предвид... С опита ще го разберете. Но като цяло, като добра практика е, тук трябва да бъде null, а не false. Някой ден ще го усетите защо е така. Казвам, нали? И така. Обаче, ако в Sony тук на модел му дадем, примерно, кажете ми някакво Sony. Примерно, как им се казваха сериите? Как? Sony Xperia. Xperia, как се пише? Добре, приемаме, че се пише така. И вижте, получава параметър Xperia. И всъщност тук ние можем тези параметри без никакъв проблем да си да бъдат колкото си искаме, нали? И примерно сега ще му дадем и var dump year. И можем да му кажем по подразбиране да бъде date y. Като date y връща... Не, всъщност не може да бъде date y, може да бъде time, примерно. Не, не може. Иначе тук не може да е функция по подразбиране. Значи я му казваме примерно по подразбиране да бъде null. Защото не е уточнена. И можем да му пишем втори параметър, който втори параметър примерно тук вече да му бъде 0.2.15. Да, стана без никакъв проблем. Та общо взето разбрахте ли как се предават параметри при направена инстанция? Просто в construct ги описваме. Та. Сега, няма да използваме това Sony. Ще си използваме или Samsung. Ще си използваме тук с тия неща с Superman, където бяха. И всъщност ще направим инстанция на с Superman. Равно на New Superman. И ще кажем Superman. Т.е. Superman с малка буква трябва да бъде, тъй като е case sensitive. Какво означава case sensitive? Към точно така. Казваме му set iColor, примерно purple. И сега би трябва хвърля грешка. Да, invalid iColor. Как става това? Отива set iColor, т.е. извикваме метода set iColor, отиваме в Superman, търси го, вижда, че първо бива извикан на родителя set iColor, тръгва да търси родителя в Human, тъй като Superman наследява Human, вижда, че в Human такъв метод няма, обаче Human
наследява Animal, отива в Animal, тръгва да търси set тая color, вижда, че тук има set тая color и още взето взима тези 4 линии код и все едно ги заменя с тази линия. Нали, обаче спестяваме код по този начин, вместо да писваме. И тук проверява дали тази стойност value е в този масив. Ние сме казали purple, purple го няма и хвърля exception. И всъщност това new exception прави просто нова инстанция на object exception, който метод, който object exception е вграден в PHP. Нека всъщност да видим какво представлява. Not connected. Пробваме пак. Има ли интернет? Окей, в такъв случай, какво се е щупило? А, това е вързало. Какво си? Аха. Е, добре, нещо се е щупило. Къде няма интернет, очевидно. Точно взето, exception, това е... има както къстъм обекти, т.е. нашите обекти, както сме си написали Animal, така има и вградени обекти в PHP. Exception е обект в PHP, който служи за изключения. Като тези изключения са термин в обектно ориентираното програмиране, с което биват един вид хвърлени някакви грешки. И ние, примерно, когато се налага да обработваме грешки, т.е. вместо ето тук да напишем echo, нали, invalid, invalid iColor, iColor, ако напишем това, кода че ни продължи да се изпълнява. И можем да спрем изпълнението на кода, като напишем die. Обаче после ето това нещо не можем да го обработваме, защото в последствие ние може да ни се наложи да обработваме тия грешки по някакъв начин, дали да ги запаметяваме или така нататък. Всъщност сега точно това ще направим. Ще направим, когато се хвърли грешка в OOP, тая грешка да бъде записана в даден log файл. И всъщност хвърляме грешката. И всъщност throw означава хвърли, нов exception. И всъщност ние по някакъв начин, след като го хвърлим този exception, трябва да го прихваним. И това става с конструкцията try. Try. И в try пишем какво искаме да изпълним. И когато хване грешка, бива изпълнен, ето този, тази конструкция от код, която е в catch. Тоест, опитва се да изпълни ето това, което е между 7 и 9, 10 линия. Тези две линии се опитва да ги изпълни. И ако бъде хвърлен някакъв exception, той го хваща. Тоест, тук трябва да кажем името на класа, който хвърляме, в случай exception. И всъщност аз не съм сигурен как беше конструкцията. Нека да видим. Ама то няма интернет. Try catch PHP. Нещо, хайде. Да проверя от телефона. Тъй като, да, интернет. Try catch. О, поне тук има. Съжалявам, че не мога ви го покажа, нали, дисплея, но да. Ето да. Значи, конструкцията е try catch. И тук пишем exception и примерно exception, както се казва. Тоест, когато хвърлим exception, в случая както, къде хвърлим exception, ето тук, ние правим нов обект. И всъщност от тук хващаме самия обект. И сега ако напишем var dump exception, ще ни излязат абсолютно всичките информации за този обект. И всъщност, ето така, ако дам, вие ще може да видите, не знам колко добре се вижда, всъщност се вижда ужасно. Ще го отворя в Chrome, да го видите, тъй като тук по-добре биват визуализирани нещата. Вижте как, каква доста подробна информация ни хвърля exception. Тоест, хвърля ни какво е съобщението, на кой файл
е хванат, нали, грешката, и тук показва всяко, вижте как последователно кой метод от кой клас с какви аргументи от кой файл бива извикал. Тоест ние в случая, вижте сега, тук извикваме prime instance на Superman и извикваме метода setIColor. И ето тук има някакъв такова trace, който е масив и още взето описва всяка една линия, която бива извикана. Тоест бива извикан първо Superman PHP на линия 11. Тоест след като извикваме setIColor, идва тук и извиква линия 11. След това отива в... отиваме надолу. Тоест не първо index.php setIColor, след това идва тук и след и това хвърля някаква грешка. Тоест те се движат отдолу нагоре. Тоест в нисходящ ред. И всъщност последното нещо, което бива извиквано без да хвърля грешка, е ето тук в този файл superman.php на линия 11. И всъщност ние сега нека да направим следното. Когато има някаква грешка, ние да тази грешка да я запаметяваме в даден файл под следния формат. Примерно, нека отворим терминала, вижте как. Файлът, който е, т.е. файл name, ето така, файл name, или примерно folder, наклонена файл name, датата, примерно 20.20.2015, ай, нещо по-реалистично. Да, всъщност тук примерно filename.php, две точки и номера на линията. Примерно от filename.php на линия 21 нещо се е щупило, на еди коя си дата, в еди колко си часа, примерно 21 часа и 45 минути и примерно 94 секунди нещо се е щупило. Ето така в скобички. Което хвърля следната грешка, примерно... каква грешка хвърля в случая? Invalid iColor. Ето така, Invalid iColor. И още заето е това нещо, трябва да го записваме в файлове. И сега, след като хванем грешката, има едни методи, които се наричат... примерно, мисля, че беше exception, две точки, get... примерно, get, ако искаме да вземем името на файла, пишем getFile, ако не се лъжа. GetFile. Така. И ето, връща ни файла, където се чупи всичко. Тоест на Animal. Тоест в случая грешката бива хвърлена, тоест exception бива хвърлен в AnimalPHP на линия 13. И всъщност getFile взима AnimalPHP, защото тук бива хвърлена грешката. Сега, по същата логика, как да вземем линията? Вижте, линията, line. Как да вземем този параметър? GetLine. Да пробваме. Ще напишем две точки, точица. Exception. GetLine. Ето, точно така. След това, какво имаме? Скобички. Такива квадратни. И тук имаме... как да вземем текущата дата и час? Вижте, тях ги нямаме описани тук. Как да ги вземем? С date. С date и искаме в този формат. Този формат ще ви улесня. d.my кромбичка hash малко i и малко s. И всъщност той ще ни ги върне в този формат. Тези неща ги има описани в документацията на PHP. Напишете PHP date там, ще видите всеки един от тези символи какво означава. В случая клюмбата нищо не означава, точката също не означава, но DMY, HI и S означават нали, съответно ден, месец по този начин, година по този начин, часове, така, така, така по този начин. И всъщност сега ако заредим, нека да видим, без никакъв проблем се ни връща с квадратните скобички, датата и часа, като тук само трябва да има едно празно място. И последното нещо, което остане, просто да вземем грешката. Сега, как да вземем грешката? Я да пробваме. Exception. Get message. Нали ясно защо пише exception?
Защото това не ги взима от обекта тези методи. Те са описани, вградени са в PHP този механизъм. И ето invalid тази кола. И сега това нещо трябва да го бутна в един файл. Нека си създам един файл. Ето тук един файл, който ще ми се казва примерно errors.log. Няма значение как ще се казва, но случайно го кръщавам така. И помните ли коя е командата за вкарване на текст в файл, т.е. за записване на съдържание в файл? File под contents. Улеснявам ви. Като първи параметър, тъй като нямам интернет, ще го проверя, мисля, че беше File под contents. Тези функции имам предвид, за да намерите функцията File под contents, просто пишете в Google how to put content in a file или how to change the content of a file и ще ви излезе тази функция. С просто използване на Google ще я намерите. Така, първият параметър е името на файла. Как ни се казва в случая файла? Errors.log, тъй като ние така си го създадохме. И второто вече е съдържанието. Тоест, примерно, ето това, обаче нека да го вкараме в променлива. Примерно error line и да бъде error line. И следващото като параметър е един специален tag, който се казва file append. Като ако го няма, ето това нещо, тази структура, как се казва в обектно-ориентираното програмиране, като цяло в програмиране. С главни букви, долни черти се обозначават принцип константите. В случая file append е някаква константа в PHP, числова константа, която тези неща просто са описани в документацията и в момента и гледам документацията и ви ги казвам. И file append, цитирам, ако файлът file name съществува, данните ще бъдат добавени към него, вместо да бъдат презаписани отгоре. Сега ще пробваме с file append и без file append да видим каква е разликата. Сега, нека записваме файла и просто показваме грешката. Ето така, echo error line. Да видим какво ще стане. Бива ни показана грешката и съдържанието бива записано в errors.log. Обаче, сега ако презаредя страницата, ето в 15 часа 12 минути 4 секунди, виждате ли, цялото съдържание бива презаписано. Гледайте датата. 15.12.04. Нали, секундите. Сега като презаредя, тук ще бъде 16. И тук ще се променя на 16. И всъщност по този начин, при всяко хвърляне на exception, общо взето е малко тъпо, защото се презаписва целият файл, в което няма никакъв смисъл. И начинът да добавяме съдържанието, нали, т.е. да не го презаписваме, а да бъде добавено в края на файла, е като тук напишем като третия параметър file append. И всъщност по този начин, като презаредя сега, съдържанието бива добавено, обаче не е на нова линия. Как според вас да го добавя на нова линия? Не. С наклонен на N в случая. И ето, сега зареждам. Пак не се получи. Опа. Стоя файла по грешка. Ще го изтея. И така. Бива добавено тук. Ето. Animal invalid tie color. Сега след като презаредя страницата, бива добавено долната линия. И всъщност по този начин, като хвърляме exception, ето тук сега пак ще хвърля exception. Throw new exception, примерно my bla bla bla. И май бла-бла-бла, не беше запазено, не знам защо. Да, тъй като извикваме и то вика този предишен exception. Ето сега, май бла-бла-бла на индекс PHP на линия 10. Вижте, точно тук в индекс PHP на линия 10 бива хвърлен и бива запазен в лога. Ето май бла-бла-бла. Сега, нека да
усложним примера и да направим следното. Принципно, като се разработва софтуер, имате... знаете ли какво означава дебъгинг? Значи, принципно, като се разработва софтуер, машината, на която той бива разработван, бива в мод дебъг. Т.е. всяка една грешка бива виждана. Обаче, когато се качи на публичен сървър и това тръгне да се използва вече в масов мащаб, нали? Т.е. бива експлоатиран един вид самия софтуер, той бива в мод продъкшн. Т.е. потребителя не трябва да вижда никакви грешки. Тези грешки биват запазени някъде в даден файл, но потребителя не трябва да разбира, че нещо се е счупило и не трябва да вижда какво точно се е счупило. Т.е. той може да разбира какво, нали, че нещо се е счупило, обаче не трябва да разбира какво точно се е счупило. И всъщност сега, ето тук отгоре ще направим една променлива, която ще я кръстим примерно debug mode. И ако е true, тия грешки ще ни бъдат изписвани ето тук. Обаче ако е false, ще хвърляме грешката, че нещо се счупи. Но няма да казваме на коя линия какво се счупи. Разбрахте ли разликата между production и debug? Да. При production потребителя просто разбира, че нещо се е счупило, но не разбира какво точно се счупи. И така. И сега тук при echo error line просто ще направим проверка. If debug mode равно на true, то тогава echo debug mode, echo, какво е? Какво ще показвам? Коя променлива? Какво ще показвам? Error line. В противен случай ще казваме, че нещо се счупи или има вътрешен проблем. Моля, опитайте по-късно. По-късно. Сега като заредя, какво ще ми покаже, знаете ли? И ще ми покаже грешката. Въпросът е защо ми я показва два пъти. А да, тъй като долу показва пак. Ето, показва ми грешката. Обаче, ако, нали, след като кача този софтуер на production машината, тук трябва да кажа false. И по този начин ще бъде активиран debug режима. И ще уведомява потребителя, имам вътрешен проблем. Обаче грешката ще бъде записана. Ето, май бла-бла-бла било записано. Ето сега като обновя. Отдолу, ето имаме 10 секунди по-късно на запис. Но потребителя не вижда какво се счупи. И разбрахте ли за какво се използват ексепшъни? Когато имаме някакъв проблем в кода, т.е. при обработката на данни, както в случая при невалиден цвят на очите, ние хвърляме грешка. Която грешка, принципно ексепшъните най-често се използват за разработка, т.е. нещо, когато вътрешно се чупи, в по-голяма част от случаите. Нали, примерно в 80% от случаите. И това важи само за програмисти. И принципно в много от случаите, както ви казах, потребителя не трябва да вижда тия ексепшъни. Той трябва да вижда просто, че нещо се счупи. И ексепшъните използват такива случаи. Ако напишем тук die, примерно, invalid iColor, нали? И разбира се го изпълним. Тук може да имаме някаква информация, в която имаме някакви наистина важни данни, или примерно някаква MySQL грешка, нещо от този тип. И когато потребителя го вижда, много често може да ни атакува. Има грешки, при които когато се видят, много лесно могат после да се направят някакви атаки. И всъщност ексепшъните, когато хвърляме ексепшъни, ние по този начин, освен че хвърляме някакви грешки, ние после тези грешки можем да ги обработваме, можем да им правим разни статистики, анализи, да ги бутаме в бази данни, без всичко още взето. Докато като напишем просто die invalid die color, как ще запишем тая грешка? Не можем. И затова се използват exception. И exception-ите изключително лесно се използват. И се обработват, и могат да се манипулират. И като цяло са нещо наистина много, много полезно в OOP. Слагате ли какво правят exception-и? Това са грешки в кода най-вече. И това взето за ексепшъните е така. Горе-долу най-най-основните неща в OOP казахме.
казахме, че един файл, един клас, наследяване, public private protected, казахме какво е construct, destruct, getter и setter, нали говорихме? Говорихме getter и setter и горе-долу е това, имам предвид тази друго основно за OP. Какво друго за OP може да се говори? Могат да се говорят за разни шаблони като фактори, изчезнани в момента от него. Могат различни шаблони, но тези шаблони вече се използват при огромни количества код. Имам предвид като цяло вече са специфични и с практиката се научава. Какво друго може да се говори за OP? Полиморфизъм. Тоест? Това е пак от концепцията на OP. Да, да, но... функции с еднакво име, но правят различни работи. Не, това имам предвид... не, това няма особено смисъл да си. Или поне аз не виждам. Имам предвид... Да. Това са по-скоро някакви теоретични неща, а ние тук искаме да точно на практика как работи. И точно затова не ви показвам просто презентации с код, ми директно ви пиша кода, за да видите когато възникне някаква грешка, как се процедира и така нататък. И защото имам предвид, но е тъпо, когато се преподава програмиране, да се показват слайдове с глупости. Защото това с часовете в програмиране и с моето извинение, нали, към учителите, нали, към преподавателите, програмиране не се учи по този начин. И трябва най-малкото, което е да се демонстрира самия процес на писане на код. И вече вие, ако имате желание, вкъщи се упражнявате. Неймспейсове разглеждате? Да, е за аутолоадинга, нали, разглеждахме неймспейсове, нали? Ето, примерно, говорихме, да. Я да пробваме, дали поддържат, ама да, поддържат, имам предвид. Ето тук, където говорихме неймспейса, където ти отговаря за директорията. Да, тъй, че сме говорили за неймспейсове, за как ги превеждаха имени пространства, нещо с този. Ами, тъп горе-долу това са основите на OP. И всъщност, ако искате, нали, има един пич, Иван Ванков, той има много яки уроци, нали, за OP, и то всъщност той там единственото, което мисля, че разглежда така повече, нали, отколкото сега, нали, OP-то са този точно този тип шаблони, които имам предвид. Трябва да ви в строго определени моменти имам предвид не са от най-базовите неща за OP и те вече са доста по-напреднали като цяло. И затова няма да ги разглеждаме сега. Да, като цяло OP основите са това. И всъщност другия път аз предлагам да разгледаме фреймворк и всъщност как да пишем приложение, точно как да пишем приложения вече за чрез OP, как правилно се пишат web приложения. И то всъщност малко по малко, имам предвид, останаха много малко лекции като цяло. Ще говорим за MVC другия път като цяло, какво представлява, какви са му целите. Макар че аз мисля, че в лекцията с добри практики споменах MVC. Не съм сигурен. Споменал. Да, споменах го. Вече ми на този курс пишки. Какво? Ще изтекал, няма активни курсове в сайта. Така ли? Да, мисля. Ами да, защото ние принципно трябваше да свършим края на април и то заради това. Това от кога го има? Да. Ами точно, защото е свършил април месец. Ами ще го удължа примерно до края на юни, от предвид. А пък като свърши, то просто ще го спра. Тоест ще го скрия курса като... Да, ООП горе дълго свършихме, имам преди това с основните неща. Вече другото си разширяване, когато трените пишете сериозен код, вие просто ще сблъскате с проблеми, които без никакъв проблем може да ме питате аз колко съм компетентен, ще ви отговоря. И само един въпрос. Кога е използвам ООП или пък процедурата? Аха, да. Това като пише сега, ясно, да. Кога е с ООП?
Ами принципно процедурния код, аз това мисля, че тръгнах да... Това съм го споменал, че ОП-то го използваме, имам предвид... другия път ще видите, като вземем и MVC паш. Защото, примерно, с текущото ОП, това са някакви основни неща, които принципно в PHP имам предвид да пишете директно така. Тоест, ОП-то ви е за по-структуриране и за по-лесняване на код, защото когато пишем процедурно, при процедурното програмиране няма я тая организираност, като цяло има много повече повтаряне на код. И като цяло там нещата са доста по, доста по смешени такива. Докато в ОП и сега като вземем другия път и MVC, ще видите как има разделение на всяко едно от нещата и няма, няма примерно спагети код. Не знам дали знаете какво е спагети код. Спагети код е когато мешим PHP и HTML, което е много груба грешка, защото защото просто кофти. Имам предвид кофти, защото нямаме организирано. За целта на ОП и след това като вземем MVC ще видите, че колко доста по-организиран код може да се пише. Също да, сега ще ви покажа някакъв проект, който разработвам. Примерно... ще видите как, например, имам предвид, всичко си ми е разделено, имам си, т.е. нямам един файл, в който просто, примерно индекса, секунда само, че изисква MySQL сервер да пусна. И трябва ръчно да го пускам, не знам защо. Ето сега, примерно началната страница. Бива ми извикана директорията public. Която директория public, забележете какво имам. Имам единствено един куп коментари. Един include, в случая require. Аз казвам ли си ми каква е разликата между include и require? При require, когато трябва да бъде зареждано, при require хвърля грешка и кода не продължава, докато при include кода си продължава. Точно взето, това ми е индекс файла и както виждате, тук нямам никакъв HTML, нямам нищо. Даже е абсолютно нищо свързано с това. И тук това е Laravel случая, който ще разгледаме другия път. И още взето, всичко е сортирано по папки и всичко има една логика и структура, която много ни улеснява. И примерно, за да взема index.php файла, отива в routes.php, вижда ми кой ми е текущия момент, това вече аз съм си го реализирал. И тук, примерно, ми търси началната страница. В случая, началната ми страница е... изиква това, което това, нали, тъй като е някакъв параметър по подразбиране, отива в Pages Controller, който Pages Controller извиква, извиква ми в него метода GetView, мисля, че GetView, и от тук ми извиква този метод, и по подразбиране е индекс, и от тук проверява дали това view, а view-то вече ми е самото съдържание, самия HTML, проверява дали съществува и ако съществува ми го показва. А самото ми view, общо взето е, което пък се намира в папката Storage, мисля, че беше. Не. Къде беше? Bootstrap, Public, Vendor, Resources. Views, ето тук отива в Pages, CMS, индекси, още взето, ето тук баш вече ми е HTML, както виждате нямам никакъв PHP код. И като цяло това вече са някакви структури в самия Laravel. Ето сега тук това ще го променя на BuildSolidity. За това звучеше като Solidity. И още взето, ето, при рефреш на страницата, още взето единствено това. И всъщност, просто има разделение на логика и всъщност точно това е разлика. Тук трън това го пиша с процедурен код, имам просто един файл, в който са ми писани всичките глупости. И просто когато тръгна нещо да променя или да търся, много по-неудобно. В началото ще ви се види, че процедурното е по-лесно, обаче като тръгнете да разработвате по-големи проекти, имам предвид, просто наистина много се улеснявате с OP MVC. И това ще го разберете, примерно, като направите един-два проекта на MVC OP. Чак след това ще разберете, че
е по-лесно. В началото на мен беше много сложно. Просто не схващах самата концепция. Концепцията се схваща, когато се работи, когато се практикува и така. Та горе-долу, това е разликата между кога използваме MVC. Тоест процедурно, а ти не трябва пишеш процедурно. Тоест, зависи, ако ти е някакъв малък, наистина много-много малък проект, но много малък, в който просто имаш някакви естетични... Вместо, примерно, имаш примерно 5 HTML, в които не правят нищо само статично и вместо да повтаряш навсякъде хедър и фултър, в този случай не знам дали има смисъл за фреймворк и за MVC и OOP. Обаче, когато тръгнеш да разширяваш, вече имаш и логика и всичките останали неща, нали, вюта, т.е. това съдържание към потребителя и нещо замислене и така нататък. Нали. Просто трябва разделение на кода, защото просто много-много се улеснявате и това ще го разберете просто с практиката, ако се занимавате с това, нали, вече по-професионално. Та да, някакви други въпроси? Нещо друго да кажа, какво друго да кажа? Имам много як wallpaper. Та, имам предвид, хора, единственият начин да научите програмиране е вкъщи да седнете и да разцъкате. Аз не мога да ви задължа направи това, направи това. Вие сами трябва, ако искате да се занимавате с това, трябва да седнете и да прочетете допълнително, защото това не е достатъчно. И да пишете код. Имам пред само с гледане и четене не става. Трябва, наистина трябва да се пише код. И просто така ще усетите как нещата се случват. Едно от най-важните неща е, когато имате някакъв проблем, питайте. Независимо дали било Stack Overflow, някакъв друг форум, Facebook групи, мен, някой друг, нали, вече имам предвид. Аз не съм, но примерно има много специалисти в България. Биха ви помогнали и то без пари имам предвид, защото просто са отдадени на това да обучават. Питайте, като имате някакъв проблем, нещата стават с практика. Това е единствения начин. Няма как без да пишеш код ти да станеш програмист. И за да станеш програмист, трябва да изпишеш... За да станеш добър програмист, от добър разбирайте да пишеш код свободно, да пишеш сравнително правилно по стандарти и така нататък, се изискват много линии код, имам предвид. Ако този проект, това в момента, което го виждате и с цялата му функционалност, която е малко в случая, е примерно не знам, 10 000 линии код, вие за да станете добър програмист, трябва да направите 20-30 проекта с по 30-40-50 линии код, които 40-50 хиляди код, честно казвам, мисля, че не съм много. Да, не съм много. При условие, че само в този проект, само файла ми, който ми описва всеки път към къде да води ми е, сега ще видя, 63 линии код. И това ми описва наистина много, много малка част от функционалността. Това ви показвам код, който мога да ви показвам. Защото проект има доста голяма част, която просто не мога да ви я покажа. Тъп, 1000 линии код не са много. Но не е хубаво в инфал да имате 1000 линии код, освен ако нямате наистина много голяма причина това да го правите. Защото като цяло е пълно глупост да го правите. Защото просто става неорганизирано и целта на ОП не е просто да правите методи и свойства и класове, ами целта е просто да имате някаква логика, която да следвате. Но тия неща се научават с доста практика, имам предвид. Аз се занимавам вече 7 година с това и те първо разбирам колко много-много неща не знам. И съотношение с това, което знам и не знам, знам много малко. Аз се занимавам от много единства. И имам пред всеки специалист, всеки човек, който се занимава с дадена сфера, ще ви каже това, че все повече и повече неща имат винаги изучени. Както е казал Сократ, аз знам, че нищо не знам, има такива, които това не знаят. И колкото повече знаете, толкова повече се оказва, че има още повече, нали, за незнаене. И това просто трябва да го усетите.
Но като цяло, ако искате да станете програмисти, като цяло да се програмисти, е много яко. Защото, що е яко да си програмист? Защото, още взето за много малко работа, получавате много пари. Имам предвид, наистина, за... В началото е малко трудно, т.е. трябва си, доста да си скъсате задника от работа, за да вземете, примерно, някакви 1000, 200, 300, 500 лева. Обаче, колкото повече опит натрупвате и в колкото по-елитна софтуерна компания сте, и колкото повече се развивате, защото това е много важно, идва момент, в който ви дават договора за работа и ви казват, напиши си колко пари искаш да получаваш на месец. И в точно този момент, защото ти разбираш, че абе, сигурно си станал добър програмист, защото това ти го каза. Та, якото на тази сфера е, че има страшно много работа, но няма никакви работници. Не, работници не е правилната дума, служители е по-правилната. Тоест, има много код да се пише, обаче няма програмисти, казвам с други думи. Защото, примерно, за разлика в сферата на обучението, има страшно много учители. Друг е въпросът, кои са квалифицирани и кои не. Но просто работата е по-малко, отколкото са служители. Докато в сферата на IT-то е точно обратното. Има страшно много работа, но няма кой да я свърши. Точно за това се наливат луди пари в момента в софтуера. Точно за това стартовата ви заплата като един програмист. Не говоря за стажански програми, не говоря за стаж, говоря за стартова заплата, нали? Минимум 1000 лева, без никакъв проблем бихте заковали, ако си намерите. А ако си намерите още по-як работник, можете да почнете от примерно 1500 лева. Примерно. И колкото повече опит, толкова повече неща, нали, научавате, толкова повече, толкова по-добри ставате и толкова повече ви се вдига заплата. И ако тъй, че минималната заплата в IT сферата е колкото максималната в повечето сфери в България. Имам предвид, ако един автомонтьор може да има максимум 2000 лева на месец, нали, само като бъде автомонтьор, нали, а това са много пари за автомонтьор на месец, вие като програмист това ви е под средната заплата, защото средно програмист мисля, че взимаше в България и 2500 или 3000 лева ще взима, което си е вау, нали. Желавам ви и на себе си и на вас това да ви се случи. Но просто трябва